на територията на Червен бряг, доколкото знам, има незаконно построени жилищни сгради от лица, които не са ги узаконили. Какво следва от тук нататък? От тук следва РДНСК да направи необходимото, защото допускам, че голяма част от тези сгради са под юрисдикцията на РДНСК, само че РДНСК прави периодични проверки, но би трябвало да бъде информирана по съответния начин от граждани или от институции за това, че има такива незаконни постройки. Въпросът е дали са жилищни, дали са обществени, с обществена цел или са свързани с функциониране на икономически субекти. Аз не бих могъл да коментирам какво точно имате предвид. Но няма как решенката на ДНСК в София да знае, че в пети квартал има една незаконна постройка. Тя трябва да бъде информирана по съответен ред и по съответен начин. Тоест и гражданите трябва да появат максимална гражданска активност. На територията на общината има стотици опасни сгради, жилищни предимно. Разбирам. Какъв е редът за тези жилищни сгради? Какво трябва да направят собствениците? Или поне наследниците на хората, които са свързани по някакъв начин с тези опасни сгради? Те обитаеми ли са? Очевидно не, щом са рухнали. Това са стотици. Ами, аз ви казах, значи първото и най-важното е институциите да си свършат работата. РДНСК трябва да си свърши работата и при получен сигнал да действа максимално оперативно. Значи, дава се определен срок, в който би трябвало да бъде възстановена сградата или да бъде разрушена. Да бъде оградена, за да не е опасна, да се сложат табели. Но това не е работа все пак на парламента, е работа на ДНСК и на РДНСК и на институциите като общини и други, които контролират. Ето, щом вие твърдите, че има стотици такива, аз сега като говоря с господин Пълов, ще разговаряме по тая тема. Има незаконно строителство във всяка община, има специалисти, които се занимават с това, те трябва да дадат съответния доклад на кмета и да се търси някакво решение. Всеки би трябвало да информира и гражданина, вие като гражданин, ако има опасност да бъде извършено престъпление, примерно да падне една сграда и да убие едно дете, сте длъжен също да реагирате и ако не реагирате, носите наказателна отговорност. В този смисъл всички трябва да реагираме. Дали институции, дали община, дали граждани. Но все пак всеки случай е конкретен. Нали разбирате, така, ама еди къде си се случва нещо си. Ето конкретен на ситуация имаше на Гърмен. Намери се някакво решение или не се намери, задействаха се или не се задействаха институциите. Естествено, че всички, които са по незаконно строителство или които се занимават с териториално селищно устройство в рамките на община Червен бряг, би трябвало да буквално ежеседмично да правят обход на града и на населените места и да са наясно има ли и какви опасни постройки и да бъде реагирано по съответния ред. Само че, за съжаление, аз нямам информация, която да бих могъл да се да коментирам. А да разбирам ли, че този въпрос ще бъде коментиран с кмета Инчерков? Мисля, като вие твърдите, че е така, ще коментирам с господин Волов. Хубаво е вие да се срещнете в приемния му ден и да му дадете тази информация. И или ако искате да правете и снимки и го запознаете. Да, ние сме писали неведнъж в местния вестник в Черноморешка трибуна по този въпрос, но ситуацията изглежда не е претърпяла някаква промяна. Ими, то зависи кой трябва да се намеси, защото за определени постройки от определена категория действат различни институции. Аз не знам какви са конкретните постройки. Това са жилищни сгради. Запостяли хората са в чужбина, няма как да се върнат или пък не искат да се върнат, защото очевидно тук не е много удобно място за живеене в запостелите дворове и жилищни сгради. И така някак се получава един омагьосан и затворен кръг. Главният проблем е, че
трябва да бъде разпоредено те да ги съборят или да ги заздравят. Ако не ги съборят или не ги заздравят, трябва да ги събори общината и после да води дело на тези собственици да се възстанови средствата. Само че те като са в чужбина, очевидно има голям проблем, а когато са много бедни, нямат никакви доходи, има още по-голям проблем. Това е въпросът не е само до конкретната община, той е институционален и много често се обсъжда и когато се променят закона за устройство на територията, защото както стои тук ситуацията в Главар, Сухачери, Пети квартал, има същите случаи и на центъра на Плевен. Безспорно. Където има разрушени фасади и всеки момент може да стане някоя беля. Но тук е въпрос не само на законодателство, но и за ефективно действие от страна на институциите. Между другото искам да ви кажа, че съм снимал така една от главните улици на Плевен, където има изпопадала мазилка под козирката, където ежедневно се движат стотици, да не кажа хиляди, може би, хора. И това са едни опасни места, да, които така са оставени на произвола на съдбата. На територията на общината има стотици, няма да казвам повече, но има стотици. Това са стълбове на ЧЕС, които пренасят енергия до нашите жилища. Тези, които конкретно в момента искам да задам въпрос, са извън всякаква представа за стандарт, за поставяне. Значи те могат единствено да се припознаят с наклонната кула в Пиза. Така. И искам да знам дали ЧЕС по някакъв начин биха могли да ги преведат в малко по така инженерен според изискванията вид, за да могат тези стълбове да не са толкова опасни, защото при едно падане има дървени стълбове, просто не си знаят годините. Добре, значи молбата ми е следната. Тъй като е хубаво да имаме конкретен снимок. Да, имаме такъв. Аз бих ви помолил, тук е моя колега, с него си подменете мейлите и изпратете информация. На база на тази информация той ще направи от мое име, аз ще подпиша един сигнал до централното ръководство на ЧЕС с настояване да вземат мерки. Ако не вземат мерки в съответния ред, просто ще запозная началничката, шефката на ДНСК в София, за да вземе съответните мерки, защото очевидно е, че всеки трябва да отговаря на някакви стандарти. Ако наистина не отговаря, дайте снимков материал, дайте конкретното разположение. Ще направим необходимото и надявам се, че ще има някакъв бърз ефект. Защото, нали разбирате, то единственият начин да се случи това е да се подаде съответната жалба. Иначе те ще кажат, но ние не знаем за такъв случай, къде е този случай, не се е случило, няма да се случи, всичко е наред. Дайте конкретика, с конкретни снимки, месторазположение и така нататък, уверявам ви, че ще се задейства.